Ето първа сцена, втори дубъл. Марк? Окей. Десислава Петрова, a.k.a. Soldier. 80-та съм родена, в момента съм на 43, почти 44. Не знам кога ще го гледат хората. Това е един интересен въпрос с доста неща. Всъщност нямам, като повечето хора, една определена професия, която да съм имала през целия си житейски път. С много различни неща съм се занимавала. Така да кажем, първите примерно 15 години от живота ми са били посветени основно на доброволчески каузи и борба за социална справедливост, като успоредно съм работила и като IT през всичките тези години. Нали, винаги съм гледала да комбинирам социалното с това, което би могло да ми подсигури приход. От София съм, но не само в София съм живяла. Когато бях на 9 с цялото ми семейство, заминахме да живеем в Алжир. Там живях около 3 години. Учих в изключително мултикултурно училище, лицей, в който се събираха деца от цял свят, от всички дипломатически корпуси. И всъщност тогава видях, че света е много по-шарен от това, което познавам. Това е 89-та година до 92-та. Първото ми излизане извън страната беше тогава. Вече като доста по-голяма, на 26-7 някъде бях, когато заминах за Швеция. Впоследствие живях и в Испания 2 години, но основното време съм в София. Живях и в едно село 2 години. Като тинейджър първо имах доста голям проблем да се реадаптирам в сива България, така да го кажем, защото точно в началото на тинейджерството си се прибрахме обратно в България, където беше потресаващо. Нямаше хляб в пекарните, нямаше продукти по магазините, беше страхотна мизерия, хората бяха сиви, тъжни, оскъдно късани, бедни. Аз се връщах от едно място, където нещата изглеждаха по доста по-различен и положителен начин. И ми беше много трудно да се адаптирам, защото бях загубила всичките си приятели от по-ранното детство в България. Трябваше да си намеря изцяло нови приятели, а не се вписвах нито визуално, нито като вече осъзната с различна сексуална ориентация. Прескачах от компания на компания. Нали. Излизала съм с всички възможни среди, които човек може да се сети. През панкари, хипари, рокери, каквото се сети човек по тези години, за да се опитам да си намеря среда. Нямах много отношения, тъй като те бяха фокусирани в тяхната си връзка. Имах проблеми в взаимоотношенията си, бяха в процес на развод. Да го кажем, че се самоотглеждах. Нали? И аз и сестра ми, която е по-голяма с 2 години от мен. Просто всеки си вършеше каквото си иска, когато си иска и се самооправяше в това семейство. Хубави спомени детски има много. Мога да кажа, че съм имала доста щастливо детство, особено летата, които прекарвах при дядо ми и баба ми в Банкя. То не е един спомен, то е цялостното преживяване и емоция, която помня от тези дни. Всъщност при мен беше много интересно, защото момента, в който разбрах, че нещо не е окей, е всъщност доста напред в годините. Аз си се влюбвах в разни приятелки, за мен това беше абсолютно нещо нормално. Но понеже в България, както и сега, и тогава беше абсолютно същото, темата секс е абсолютно табу. Нито в семейството се говори на тази тема, нито в публичното пространство. Нямаше изобщо много информация за хората като мен, нали, които са привлечени от човек от същия пол. И за мен това беше нещо нормално.
Нали, като бях тинейджър, в един момент започнах да осъзнам, че всъщност не е окей и че не е нормално. И то беше вследствие на реакциите, които получавах. После, няма да забравя, ходих по Славейков, нали, защото живея наблизо, да си търся книга, защото там беше книжния пазар на София. Да си търся книга, от която да се образовам, защото тогава интернет нямаше откъде да получиш каквато и да е информация на тази тема. И единствената книга, която по някакъв начин се доближаваше до темата изобщо сексуалност, беше за мъжа и жената интимно. Нали, това е, друго нямаше. Всъщност първата информация официална, така да го кажем, официална, която получих относно хомосексуалността, е, че това е заболяване. И аз бях шокирана, защото дори и тогава в онази възраст, нали, била съм може би на 12, на 13 години, аз си живеех със съзнанието, че не ми е нищо сбъркано, в смисъл, аз съм си окей. И не можех да разбера защо наричаха хомосексуалните болни хора. И впоследствие вече, като, нали, минаваше времето и получавах все повече и повече информация, разбрах. Но първият ми сблъсък с тази информация не беше никак позитивен. По-скоро гей жена, думата лесбийка някакси чисто като звучение не ми харесва. Не я намирам за лоша, но просто звученето никога не ми е харесвало, затова предпочитам да казвам, че съм гей жена. Всяка една дума на английски и на български звучи различно. На английски я използвам точно както си е, нали, lesbian woman. На български просто по-окей ми звучи гей жена. Това е. Може би и заради негативната конотация. Може би и заради това, но това е нещо, с което аз съм по-окей. Винаги съм харесвала Мадона. Да. Онези години, това поколение, всъщност Мадона и Майкъл Джексън бяха моите гурута. Аз винаги от дете. Всъщност първото нещо, което изобщо ever написах на английски, на латиница, беше в 3-ти клас на асфалта на училищната площадка. Написах Мадона и Майкъл Джексън с големи букви с тебешир. Защото се бях научила вече как се пишат и бях много доволна да го покажа, нали, на всички как се пише и колко ги харесвам. Чисто сексуално не съм изпитвала влечение към никоя известна личност. Трудно е да се каже. Зависи за какъв вид влюбване говорим. Още на 9-10 годишна възраст съм имала някакви вид романтични отношения с моя приятелка тогава в Алжир. Но като влюбване, нали, вече по-осъзнато и по-като зрял човек, на 16-17 бях. Връзка силно казано, защото никога не прерасна в нещо много сериозно като връзка, но да, тогава беше. На тази възраст. Аз дори тогава, дори и сега говоря за личния си живот, интимния, изключително малко. Въпреки че съм много близка с майка ми, рядко говорим по тези теми. А тогава пък носеше и друг товар, че просто се страхувах да говоря за това. Бях всъщност на 20 или 21, когато се показах в централна емисия новини на БНТ. Също всички научиха оттам. Както семейството ми, така и голяма част от приятелите ми, защото не всички мои приятели знаеха, че харесвам жени. Криех го. Ами отначало се срещахме основно в IRC, в Мирка. В Мирката. Последствие отвори врати най-якия до ден днешен, по мое мнение, клуб в България и не само, Спартакус.
И успоредно, нали, с този клуб започнаха да се появяват и по-малки клубове. Нали, имаше някои, които са стрикно за гей мъже, имаше други, които са стрикно за гей жени. И основно на тези места се срещахме и се запознавахме. Но съвсем в началото беше мирката IRC и имаше и един групов чат, ако не се лъжа, в DIR.BG, в който също влизахме и си говорихме и се запознавахме. Но всъщност преди да вляза в тази среда българска, аз преди това ползвах вече чатове и бях, така да го кажем, напред с материала с компютрите. Първоначално бях намерила различни форуми, такива чатове международни. И влизах там просто защото имах нужда да си говоря с себеподобни. Впоследствие вече се появиха и тези българските и можех да си говоря и на български с хора от общността от България. Мога да дам пример, не знам как да я опиша. То беше начин на живот. Всяка седмица през тези години, нали, беше окей, вече демокрация, но все пак доста оскъдно. От към магазини, дрехи и прочее и прочее. Голяма част от нас всъщност всяка седмица ходихме по шивачи, за да си шием дрехи, за да ходим на клуб. Културата беше на това ниво. Ходеше се до Пловдив да се поръчват специални обувки, с които да ходиш на клуб. И не можеше просто да отидеш на клуб с джинси и с маратонки. Това беше... Говорим за Спартакус, разбира се, не за другите заведения. Но клубната култура беше на едно изключително високо ниво. Целият клуб, всички посетители на това заведение бяхме наистина едно много задружно голямо семейство. Просто си се прибирах вкъщи, когато отивах там, защото навсякъде другаде не се чувстваше човек съвсем безопасност и там се събирахме помежду си, няколко стотин човек, които знаем, че можем да празнуваме живота заедно. Водила съм още в онези години хора, които са идвали в страната ни от чужбина, които не можеха да повярват и сами сподели, нали, в онези години, че даже и в Западна Европа няма на такова ниво клуб, нали, готин, с толкова шоу програма, с толкова направени, подготвени, гримирани, облечени готини хора. След това се появиха много други заведения, но друго по-яко не се е появявало от тогава насам. Съжалявам, че младите хора днес не могат да се докоснат до онази клубна култура преди 25 години. Тогава по-скоро беше музиката, защото литература нямаше много. Сега вече със сигурност има и много литература, и музика, и всички изкуства. Някак си преди се информирахме основно помежду си за всичко. Нямаше откъде да получиш външна информация, въпреки че вече са години на демокрация, но завесата се още е стояла по някакъв начин. Интернет, отключени възможности, които преди това ги нямахме. Колкото помагат, толкова могат и да вредят. Всяка една общност си има крайно положителния и крайно негативния пример. Както хетеросексуалните, така и хомосексуалните. Нормално е. Има хора, които са крайно негативни примери за общността. Никой не би се асоциирал с тях, обаче пък за сметка на това всички останали си мислят, че всички гей хора са като тях. Има и супер позитив примери, които се надявам да бъдат все повече в публичното пространство. Първия ever Pride съм го организирал аз. 2005 година. Тогава не го нарекохме Pride, ами поход за равенство. Защото счетохме, че е прекалено рано да се говори за Pride в България. И бяхме едни 15 човека, които се разходиха от НДК до парламента с флаговете на дъгата. Имаше примерно още 30 журналиста, двойно повече от нас и тройно повече полицаи. И това беше. От момента, в който
съм разбрала изобщо, че се случва подобно събитие по света, винаги съм си мечтаяла и в България да може да има и да е под формата, под която се случва в момента, да не е непременно и само единствено борба за права, ами да е celebration, смисъл да празнуваме заедно. Много се надявам в един момент наистина Прайда да е само това. Вече всичко да е уредено чисто правно и социално и просто да излизаме да празнуваме веднъж в годината. По отношение на Прайд, по отношение на изобщо на гей-общността беше скандално. Всичко се случваше през скандала, през жълтото, през... Аз всъщност от много години отказвам да давам всякакъв вид интервюта, нали, на класическите медии, така да го кажем, защото те дори не са мръднали особено много от тогава. Продължават да не задълбочават в темата, просто да търсят, да се роват по чершафите и да търсят някакви жълтини. Много рядко може да се намери качествен материал по темата, за съжаление. А тогава беше още по-зле. Тогава беше само скандал. Продължават да канят в ефир едната гледна точка и другата гледна точка, която е незаконна де-факто. Хора, които проповядват хомофобия, продължават да бъдат канени в студията, за да си опонират на представители на гей-общността, което за мен нищо не се е променило. В смисъл, преди 25 години бях в сблъсък с Иван и Андрей. 25 години по-късно същото се търси като ефект. Да има конфронтация, да има скандал, да има този каза, онзи каза. Но журналистите не си дават сметка, че всъщност дават трибуна на криминогенни хора, които дори не има мястото в ефир по никакъв начин. Това не е свобода на слово, това е престъпление. Да излезеш в ефир и да проповядваш омраза спрямо който и да било. Личният ми живот, професионалният ми живот и в двата аспекта съм се срещала много. С хомофобия, с дискриминация. Това беше причината изобщо да започна да се занимавам с това, с което се занимавах в продължение на доста дълго време. Защото исках да помогна на по-младите тогава от мен хора да не го преживяват това, което аз съм го преживявал. Имам няколко комоциота, няколко нападения от непознати, нападали са ме близки хора. Бившия съпруг на сестра ми ме нападна. Няколко пъти са ме пребивали на публични места. Абсолютно непознати хора с нападения в гръб. И то в един момент просто свикваш да се пазиш, да залягаш тук и там и да дебнеш по всяко време кой върви около теб. Нали. И това беше в онези години. Пред клубовете първите години редовно се събираха скинари. Да причакват хора, които си тръгват от клуба, за да ги пребият. И беше наистина страшно. То като цяло живота в България по тези години си беше страшен. 90-те бяха едни много опасни години, в които едва ли не всеки ходеше с оръжие загащено в колана, защото трябва по някакъв начин да може да се защити. Всеки един различен човек беше потенциална жертва на физическо нападение. Мен дори са ме нападали, без да знаят, че съм гей. Бях просто облечена с един камуфлаж, с много късо постригана коса и ме нападнаха някакви момчета с идеята, че тогава ме нарекоха, че съм панкар. В смисъл, нападаха просто всеки. Но към гей хората беше особено жестоко. Имаше много страшни случки и ситуации. Не само на мене, ами всички мои връстници в тези години по един или друг начин са били свидетели или те самите са ставали жертва на някакъв вид нападение заради различността си. Научаваш се да се справиш. Как се справиш? Преживяваш го по някакъв начин. Сигурна съм, че много хора това им е променило живота в лош аспект. Защото на такава ранна възраст да преживееш това, което голяма част от хората преживяваха. Отхвърляне от обществото. Много от тези хора бяха отхвърлени от семействата си, от приятели. Живееха в изолация. Няма как да се развиеш много в положителен аспект. Цял живот си остава това в теб.
Това си е травма, която колкото и да работиш, няма как да изчезне. Познавам много, много хора, които така и не го преживяха. Към гей жените има една по-различен тип хомофобия, да го кажем, защото романтичната представа на един всеки хетеросексуален мъж, знаем каква е. Проблема се случва тогава, когато тази романтична представа бъде пресечена и стане ясно, че няма да се получи. Ето тогава вече ответната реакция е кофти. Гей жените на теория са по-приети, но всъщност не е така. Доколкото гей мъжете на теория директно се дискардват като част от това общество. Те не са окей, те са неприемливи, гей жените са по-приемливи, обаче под условие. Със сигурност трябва да се говори повече, винаги трябва да се говори повече. Дали с близки, дали с по-големи групи от хора, нали, говорим тук за групови срещи, винаги говоренето помага. Защото дори факта, че вече има интернет, всеки един от нас има достъп до каквато си пожелае, дори информация, за която не може да си представи, че съществува. Винаги е най-добре да се срещнеш с друго живо човешко същество, чисто физически, и да говорите очи в очи за нещата, които те вълнуват. Аз съм супер любопитен човек като цяло и ме вълнуват много неща. Хобитата са ми разнообразни, живота ми е наситен с много различни случки и преживявания и опити. Надявам се да продължавам да си греба от живота с шепите, с които съм си гребала. Да си взема всичко, което мога да си взема. От хубавото. То всеки си вижда каквото иска да си види по принцип. Аз показвам това, което съм. Пък всеки си вижда неговото си. Със сигурност се различават визуално. Защото дори с малко ботокс, нали? Ясно е кой е на 20 и кой е на 40. Различават се, по-свободни са. Общуването им е по-свободно. Нещата, които съм виждала на времето в Западна Европа, които тук винаги са били проблем, ни застигнаха и нас. Хората си общуват по един по-свободен начин. Въпреки че продължаваме, сме малко по-консервативни като балканци, все пак има някаква промяна. Преди много ми правеше впечатление, като ходя в клубове в Западна Европа, там директно отиваш на бара и няма хън-мън, някой ако те харесва идва и ти казва. И това направо ме втрещяваше. В смисъл, аз заставах в защитна реакция, защото ми беше много странно. Аз така си бях. Не съм се водила по общоприетото, по общопрактикувания начин. Нали. Съвет? Не, мога само да му благодаря. Виж, това е тегаво. След 10 години дори не мога да си представя къде ще бъда. Много се надявам да успея да си постигна една мечта, да бъда отново сред дивата природа, да живея по-далече от градската среда. С любимия си човек, с животните и да отскачам до София от време на време за културен живот. Винаги да бъдат себе си. Това е, което не съм спирала да казвам. Много е важно човек да бъде себе си, да слуша себе си, да разбира себе си и да бъде себе си.